много от вас са, може би непозната или пък може би съм, не знам. Аз пиша около 30 години. И като цяло, ако някой не ме чува, мога да викам. Да. Не знам за вас какво е поезията, но за мен това е всичко написано в стихотворна форма, което докосва сърцето или съответно душата на човека. И може би заради това моите творби, така, ако мога да ги нарека, събират много харесвания и топлят много човешки души. Имам близо 10 000 харесвания, без 46 са 11 000 в социалната мрежа. Стихове на Галина Данкова, който обича да чете, заповядам. Сега ще ви прочета едно мое стихче, извинявам се, че от телефона не знаете, ще чета, с което си ги събрах тези харесвания абсолютно заслужено. Ето как звучи този стих. За моята единствена майка. Едно сърце, една душа, две очи. Тях само най-ценно има. Вземи ги. Тръгни по пътеката прашна пред теб или осеяна с прелесни рози, но без бодлите. Толкова истински искам да бъдеш щастлива. Майчице моя, за теб аз бих дала всичко. А живота е грабил от теб, граби и сега, вероятно няма да спре. Но аз те обичам с малкото си сърчице. И чувството е необятно и голямо, също като цялата вселена. Едно лице, две очи, една главичка, пълна с мисли само за теб. И това също си имам. Вземи ги. Бъди завинаги ти моята майка, а аз ще бъда твоето дете. Нали майка всъщност ангел се чете? Ти всичко си за мен и аз без теб не мога даже да дишам. Живот си ми дала дори с късмет, защото точно тебе аз си имам. А това всичко е за мен. Благодаря ти, че си моя майка и че ме обичаш.